Дай другия въпрос. Как си... То няма отговарям. То с няма отговарям. Право го изтривай. Как си местиш пръстите в такъв смисъл? Как се местя пръстите? Ами имам сухожилия на пръстите и мога да си ги местя като всеки нормален човек. Ето виж. И според мен И според мен момичетата не трябва да говорят глупости. Напротив. В никакъв случай. Това е най-якото нещо на целия свят. Глупостите са задължителни за момичетата. Да псуват. Ами аз не псувам много често, между другото. Мисъл, повечето пъти е или... Мисъл, не псувам често. Наистина не псувам често. Може би съм изпсувала 2-3 пъти на видео, но не псувам често. И да показва среден пръст. Такъв смисъл. Ами аз Десислава, махни го! Десислава, с това боли. Спри го веднага. Абе, човек кейф има! Покажи на хората. И... Това е вентилаторче. Да, изобщо ми духа. Push woman, and the well I should, it's a push woman. Една детска песничка на немски за някаква жаба. Добре, махни очи, ако ми помете косата и нещо. Така, между... В принцип е с две. Обаче му откъснах едното. Забелязвам. Аз отклоних пак от темата. Какво викаш, Лаура? Да го запиша сам. Лондон. В смисъл, говоря... Я пей на И аз видео. така мисля. Пей на видео, моля те и ще ти кажа как се казвам. Добре, ще пея на Виж ми видео. гумата. Ще пея на видео, дай вентилаторчето. Ето. Аз не мога да пея. И сега. Яко е да робиш нещата на It's a bush woman. When the fella should, it's a bush айде да го woman. запалим, каквото и. Клички за ядене. Ще ме подариш на мерси. Тя е зорница. Още по-добре. Не мога да пея. Да, не мога. As long as you love me, we could be starving. We could be homeless. И не мога да пея. Нямам други въпроси, нали? Нямам. Добре. Михаил ми пише. Кото е? Михаил Янчев. Мацко! Какъв е той? Аня. Добре, ами... Да, това беше от нас и пусни музиката. Слава! Чао! Чао. Също така моят телефон. Не. Довиждане. Чакай малко, ще намериш да покажа. Аз няма да продължавам. Изприл на пауза. Гълто човек. Така. Това е новия телефон Десислава. Скоро ще е при мен. С панел на Джастин. И аз ще го панел на Джастин. Ще бъдем еднакви. Ще бъде толкова яко. As long as you love me. As long as you love me. Какво беше това? Не знам. Чао! Добре. Нямаш нужда да съобщавам.